Снег Коледа, за какво ви е най-много ясно? Ами, че имахме много сериозни кадри проблеми. Петима футболисти по различни причини отсъстваха, даже в групата не бяха, което наложи да поставим състезатели на непривични за тях постове. Но те заслужават истинска похвала, адмирации, защото се справиха отлично с задачите, които им бяха поставени. Ще коментирате ли ситуацията за отменение гол? Не. Предстои един матч с Ботев Враца, който изглежда от тази графа задължителни за победа, но вие споменахте, че имате кадрови проблеми. Ще можете ли да разрешите някой от тях до другата среща? Ами, отутре започваме подготовката за този матч и ще видим какво е състоянието на тези матчи. Някои от тях няма как да ги оправиме, но надявам се някой да се възстановят. Всеки път ви питаме за селекцията. Има ли нещо ново по тази тема? Може би утре ще има нещо ново по темата. На кой пост? Ами ще бъде обявено официално. Добре, благодаря. И аз благодаря.